Вече започнаха да се появяват предупреждения, че след водната криза около Перника и на някои други места, за които има съмнение и подозрения, разбира се, с всичките условности и въпросителни, е твърде вероятно да се озовем сравнително скоро и пред криза в енергийния сектор. При нас в студиото вече е енергийният експерт Еленко Бошков. Здравейте и добро утро, господин Бошков. Добро утро. Казвате и вие, че пропуснахме всички срокове за предоговаряне на изключения за въглищните централи у нас. Какво означава това и защо го докарахме до тук? Докарахме го до това заради, бих казал, мудността и непрофесионализма, непригодността на министъра на енергетиката Теменужка Петкова. Но заради това всякъде ни натискат въглищата край, трябва да забравим зелени енергии. Да, но имаше възможност чрез въвеждането на така наречените механизми за осигуряване на капацитет след един добър анализ, след работа на един консултант, който Министерството ангажира много късно и той не може да завърши на време своята работа, та трябваше този консултант да предложи мерки за осигуряване на капацитет, като имаше възможност, по примера на Полша, една от тези мерки да бъде дерогация или забавяне на изключването на спирането на въглищните централи заради техните емисии не през 2025, а както казах, по примера на Полша, поне до 2030 година. А сега резултат, сигурно ли е, че 2025 въглищните централи спират? И кои? За Марица изток 2 и за Брикел в този район, както за Бобов дол и Русе, нещата изглеждат абсолютно категорични. Възможност за удължаване на работата заради дългосрочните им договори, които съществуват от 2000-та година, има само за така наречените в кавички американски централи. Тоест, какво се получава? Докато искахме да ги извадим от натоварването на цената, което идва от тях, сега ще се окаже, че те ще продължат да работят повече от други. Заради това, че са договорени по-рано, те могат да продължат да работят до края на договорите си, които са около 2030 година, като естествено е добре правителството да се опита да преработи, да предоговори тези договори по отношение на цената, така че да станат по-приемливи, да се удовлетворят исканията на бизнеса, който настоява основно за прекратяване на тези договори вече. Но по този начин искам да кажа, че опасността е ни 17 000 човека 2025 година да останат без работа, се удължава. Т.е. още 5000 от тях ще могат да бъдат спасени и да останат да работят до 2030. Но тук има и още един много въпрос от сферата на техническата устойчивост или устойчивостта на електроенергийната система и нейната надеждна работа. Защото представете си България като или нейната електроенергийна система като един четириъгълник, на който в левия горе ъгъл е АЕЦ Козлодуй, в долния десен ъгъл бяха трите централи. Марица изток 2, Марица изток 3, Марица изток 1 и да кажем Брикел. Това бяха основните генериращи възли в България, заедно и с долния ляв ъгъл, където се намира Бобов дол, да кажем този триъгълник. Сега, ако се премахне този генериращ възел долния десен ъгъл, комплекса Марица изток 1, представете си каква загуба на енергия ще има, докато дойде от енергията от атомната централа до този район. Освен това, съществува голяма опасност за нивата на напрежение. Т.е. тези възли са много важни за енергията и изобщо за устойчивостта на електроенергийната система. Говоря за централите Марица изток. Освен това, там са много сериозни изходни точки на междусистемните ни връзки с Турция и с Гърция. Тоест, това означава ли, че ние ще трябва да преосмислим изнасянето, внасянето и какво ще правим с цените? Задължително. Искам да кажа също, че варианта, който мнозина си представят за използване
на природен газ или замяна на въглищата с природен газ, там е изключително ненадежден и безперспективен заради цената на природния газ. И дори въвеждането на комбинирани горивни цикли, т.е. използването на газови турбини като първи източник на енергия преди конвенционалните котли в една и съща централа, не е особено перспективно. Не, изобщо не е перспективно, тъй като няма потребление на топлина. Въпреки тръбата, която сега строим, въпреки коментарите, че ще получаваме на по-изгодни цени, въпреки че ще имаме такси, които ще прибираме от транзит? Проблема с таксите, за транзит е много идеализиран, бих казал. Защото ние се лишаваме от таксата за транзит, която получавахме в около 140 милиона долара, която получавахме от транзитирането на 14 или 15 милиарда кубични метра нормални природен газ за Турция до сега от Украина, Молдова, Румъния през България за Турция. Ние се лишаваме от този транзит. Само, че сега този засърва. Сега се направи една интересна врътка. Една част от природния газ, който през по дъното на Черно море отива в Турция, отново се връща в България през една от входните точки, мисля, че е Марчо Кулар, и обратно се връща в Турция, т.е. тя около 14 км се връща общо, минава през България и се връща в Турция, като по този начин се спасява, така мисля аз поне, че се спасява неустойката, която иначе Русия би трябвало да изплаща на България за прекратяване на транзита през нейна територия. За да не си имаме проблеми пък с другите тръба, която правим. Не, за да не плащаме, но ние не трябва да забравяме, че ние дължим от много отдавна на Русия от 2014 година, дължим едни 300 милиона евро за Южен поток, с които България беше авансирана от Газпром. И тези пари до сега не са върнати. Това е един начин да се компенсират тия пари. Добре, ако трябва да обобщим, какво става 2025? Колко човека излизат на пазара на труда? Какво става с енергийните мощности? Какво става с цената? На пазара на труда, в най-лошия случай, ще излязат през 2025 ще излязат около 17 000 човека. В най-добрия около 10. В най-добрия около 10, да. Какво става с цените? Цените и без това, като едно от задължителните условия на новия четвърти енергиен пакет, ще растат. Защото вече няма да бъдат регулирани, говорят за цените за бита и за малките предприятия, те ще бъдат свободни. Как ще бъдат освобождавани? Дали постепенно, на някакви порции, за 4 или 5 години, или изведнъж от 2025 година, е без значение. При всички положения, като крайен резултат, цената от преминаването на пазарен принцип, цената за бита ще се повиши с около 20%. А ще имаме ли сътресение по мрежата? Евентуално нередовно подаване... Сътресения, както ви казах, се очакват и са възможни от това, че България ще бъде лишена от голям генериращ възел в лицето на тези три централи, големи източно-марийски централи. Марийския басейн. Ще има големи загуби на активна енергия и проблеми с поддържане на напрежението. Еленко Вашко в студиото на Европа. Сутрин по политически теми продължаваме след минута.